Здравейте, драги приятели, скъпи предприемачи, бизнес-ориентирани хора и креативни личности. Днес исках да ви разкажа за нещо, което може би някои от вас знаят, а именно принципът на Парето или закономерността 80-20 може да ви е познато, а може би не. Вилфредо Парето, който е бил италиански икономист, е открил тази закономерност. Някои разкрасяват историята и разказват, че всъщност е стигнал до този извод, докато си е работил в градинката, тъй като обичал да се сади зеленчуци. Други казват, че е на базата на изследване на обществото и приходи, разходи, икономика като цяло. Но до какво заключение е стигнал той? На практика заключението, до което е стигнал Вилфредо Парето, е, че 20% от населението създава около 80% от приходите, от печалбите. И всички останали 80% от населението създават само 20% от печалбите. По същия начин тази закономерност се оказва, че може да бъде приложена в един куп други сфери и е всъщност доста правилна. Можете да питате на практика какво означава това. Ами много е просто. 20% от вложените ресурси са отговорни за 80% от печалбите и 80% от вложените усилия са отговорни за само 20% от печалбите. Хайде да видим някой още по-практичен пример. Да речем, че днес ти отиваш на работа и си получил 10 поръчки. Оказва се, че приблизително 2 от тях или 20% ще бъдат на стойност 80% от общите приходи. И е много по-изгодно да се фокусираш върху тези 20% от поръчки, за да спечелиш първо тези 80% от приходи и след това да обърнеш внимание на останалите 80% от поръчки, или иначе казвам останалите 8 поръчки, за да спечелиш останалите 20% приходи. Какъвто и да е бизнесът ти, ако се замислиш, ще стигнеш до същия извод. 20% от твоите клиенти ти дават 80% от печалбите. Добре, тогава какво да правим с останалите 80% от клиентите? Имаме отговори за това. Всъщност за първи път четох за тази закономерност в книгата 4-часовата работна седмица на Тим Ферис. И той обясняваше следното. Ако имаш бизнес, колкото и страшно да звучи, е изключително логично и практично да уволниш приблизително 80% от твоите клиенти. Защо? Защото само с 20% от тях можеш да спечелиш 80% от приходите и на практика да живееш много по-спокойно и да печелиш почти същото. Или ако искаш, запълни си времето, работейки да превърнеш тези 20% в 30% качествени клиенти и намаляйки тези 80% некачествени клиенти в 70% некачествени клиенти, което автоматично ще повиши приходите ти. Замисляш ли се това в колко много сфери, ако го приложим, всъщност можем да спечелим много? Влизаш в един супермаркет, около 20% от продуктите са на стойност 80% от общата стойност, докато 80% от продуктите са дребни нещица, било то дъвчици, вафлички, които струват общо около 20% от всичко. Замислете се за това как можете да приложите тази закономерност във вашия не само бизнес, а и живот, защото всичко ще ви стане много по-изгодно и много по-практично. А за тези от вас, които се занимават с маркетинг, само си представете. Ако можете с само 20% от усилията да постигнете 80% от резултатите, които постигате в момента, колко по-изгодна може да е вашата работа, колко по-спокойно можете да работите, по-щастливи да бъдете и да печелите почти същото. Или да работите 60% по-малко и да печелите 160% от печалбите. Нали? Ако удвоите процента качествени клиенти или качествени действия от 20 на 40, увеличаваш приходите от 80, които са при 20, на 160. Осъзнаваш ли колко е важно това нещо? Окей, може би говоря малко объркано и малко прекалено ентусиазирано, но откакто започнах да разбирам това нещо, започнах да категоризирам не просто клиенти, не просто бизнес възможности, а и собствените си действия в ежедневието. Имаме много задачи в графика си, които трябва да подберем, не можем да свършим всичко. Или ако можеш, евала, явно си доста спокоен и свободен човек. Но ако си като мен и знаеш от сутринта, че това, което се мислиш, че е реалистично да напишеш в графика си за днес, няма да се случи,
тогава подбирай. Подбирай това, което е най-важно. Надявам се това видео да ви е било полезно и да ви е било интересно, за да оптимизирате живота си като цяло, а особено ако се занимавате с бизнес, помислете си. Как можете да приложите тази закономерност и благодарение на господин Вилфредо Парето, всъщност всичко може да ни бъде много по-изгодно. Аз съм Юлиан Маринов, не забравяйте да споделите това видео с някой приятел, който наистина би се заинтересовал от това, на който наистина би му било полезно, а за тези от вас, които са нови в канала, препоръчвам ви да се абонирате, кликвайки върху червения бутон и след това върху камбанката, за да получавате известия за всяко едно ново видео. Окей? До следващия път, приятели! Чао!